На вашите екрани, докато Левски ще стори това на ляво. Ето го и първият съдийски сигнал. Топка в владение на Море. Стража на сините не се стигна. Но Черно море продължава да са по-активния отбор на терена. Центриране от ляво. Удар към вратата на Марков. Внимаваше там стража на сините. Но и първото по-сериозно положение пред една от двете врати. Той идва на сметката на лагер с отборът и в Турция. Нов удар от въздуха не успя да намери по най-добрия начин топката футболистът на моряците, но второ по-сериозно положение в рамките на няколко минути пред варненци. Ще го изпълни Денис Гиведжов. Късо подаване и центрира в наказателното поле. Отклонена топка и резултатът е открит. След изстрелът с глава Стивън Стоянчов отбелязва за отбора на Левски. Минутата е 21, а сините вечер водят в резултата с 1-0. При, смея да твърдя, първото си по-сериозно положение в срещата, централният нападател на сините успява да отбележи Стивън Стоянчов, който взе участие за отбора на Левски при 18 годишните в сблъсъка и полуфинал за купата на БФС срещу отбора на Септември София. Първата среща бе изключително силна за него, а във втората той се появи като резерва, като именно в първият двубой срещу септемврийци успя и да асистира за едно от попаденията на Йовов. Играха помежду си футболистите на Левски и сега имат числено превъзходство в нападението. Топка отдясно. Върнаха се обаче и футболистите на варненци. Центриране ще се стигне и до изстрел. Отправи го Денис Гиведжов. Рутинна намеса на Антуан Манасия в случая. След статично положение дойде първото попадение. Ще видим ли ново такова? Отклонена топка, не лоша на капитанът Ивайло Димитров, която обаче не намери очертанията на вратата на Александър Марков. Достатъчно време все още за моряците да измъкнат нещо от двубоя. Отклонена топка към Кристиян Михайлов, който се озова между двамата бранители на Левски. Удар на Михайлов по край вратата, обаче това е най-чистото положение. Съжаляват, разбира се, футболистите на Черно море. Паднаха. Подаване към Младенов, той към Михайлов. Михайлов отново ще се озове. Само ще срещу вратарят реши да подава към Димитров. Претенции за Дуспа и такава е отсъдена след нарушение на Добрев в краката на капитанът на моряците Ивайло Димитров. В герой за своя тим. Съдийски сигнал, засилва се Димитров. Удар на Димитров в противния ъгъл на вратаря и резултатът е изравнен. 1-1. Черно море се връщат в двубоят. Малко преди да изминат 75 минути игра, интригата продължава да е в пълна степен, след като моряците изравняват. Дали ще видим пълен обрат от тяхна страна или Левски отново ще си върне водачеството? Отговорът в следващите минути. Извършено срещу капитана Ивайло Димитров. Веднага опитва да изненада от отбраната. Михайлов ще отбележи, но попадението е отменено заради засада. Зад отбраната е бил футболистът на Черно море в тази ситуация. Добре се опитаха да изненадат, обаче отбраната на Черно море сега и претенции от треньорската скамейка на моряците. Блокиран. Аргеров добре вижда Денис Гиведжов. Гиведжов с центриране. Стоянчов се размина с това да нанесе възможно по-добър изстрел с глава. Левски продължава да атакува отляво. Изстрел и гол! Левски ще достигне до победата, след като успява да отбележи дълбоко в добавеното време на срещата. Никола Кунчев се превръща в герой за Левски в тази ситуация. Появи се като резерва футболист с номер 19, засече топката в наказателното поле и Левски се приближава до трите точки в срещата. Изключително важни 3 точки, изключително труден и равностоен двубой между футболистите на Черно море и Левски. Никола Кунчев получава прегръдките от своите съотборници след